Има дати, които помним с любов. Има дати, които помним с тъга. И има дати, които помним, защото някой искал да взриви парламента и да си направи кралско барбекю. Запознай се с една от най-бомбастичните истории в британската история. Барутния заговор, или как едно мазе, няколко бъчви и един мустака чичо почти промениха хода на Европа. Мястото е Англия, а годината е 1605. Годините след реформацията са като семейна къвга на корида. Всички са обидени на всички. Католици, протестанти, агрикани, няма значение. Крал Хенри VIII тогава е бил като не ми харесва папата, правя си моя църква. А Елизабет I, като е католик, да се знае мястото. А крал Джеймс I, католици, не. Католиците се чувстват като трето колело на каруцата. Репресии, забрани, изтезания, моли се на латински, бум, глоба. Изповядва се тайно, бум, затвор. Тук се появява Робърт Кейсби, богат, религиозен, ядосан, комбинация, която историята никога не харесва. Той се каза, какво ще стане ако взривим парламента с всички вътре и после сложим дъстегата на края за кралица. Лесно. И така Кейсби събира банда, не за обер, а за експлозивна революция. И така нашите герои са събрани. Гай Фокс, спец по барута войник и готов да взриви всичко, освен доверието си. Томас Уинтър, мозъкът зад логистиката. Джон Рейд, арбалет, меч и най-вероятно спорове по Фейсбук, ако има се такъв. И Кристофър Рейд, брат на Джон и най-вероятно човекът, който казва добра идея, дори когато не е. И така, групата на мечтите на католиците през 1605 година е в готовност. Те не имат мазе под самия парламент. Подозирам, че са го намерили тогавашния OX. Дава се мазе с отрисна акустика и възможност за смяна на политическата система. В продължение на месеци те складират 36 бъчви барут. Не за дискотека, а за кралска експлозия. Целта 5 ноември, първият ден от новата сесия на парламента. Всички важни, кралят, лордови, министри на едно място. Джакпот. Гай Фокс е нает да стои в мазето и да запари фитила. Ако всичко върви по план, след 10 секунди Англия ще има най-високия фойерверк в Европа. Но един от заговорниците явно е имал златно сърце и е приятел в парламента, който не е искал да изпържи. Прасна му анонимно писмо. Братре, не ходи на работа утре, ще има особена атмосфера. На 4 ноември вечерта стразите сризат мазето и какво намират? Един човек, часовник, кибрид и 36 бъчви барут. Фокс опитва да се измъкне с думите аз паза виното, но не минава. Хващат го, завързват го и го водят при краля. След няколко дни на леко убеждения, чети изтезания, Фокс проговаря, казва кои са, къде са и какво са планирали. Стразите тръгват на лов. Някои са закарятниците умират при пристрелки, други са заловени. Всички осъдени на класическото английско убиси, изкорми, разчерни. Соло за цялото семейство. Иронично, заговорът, който трябва да спаси католиците, ги вкарва в още по-дълбока дупка. Репресиите се усилват, доверието се срива, Англия става още по-некатолическа. Барутният заговор става символ не на революция, а на това колко е тънка линията между герой и терорист светил. Днес на 5 ноември британците парят огньови, гърмят фойерверки и горят кукли. Първоначално на Гай Фокс, после на каквото не харесват. Има е дори кукла на Наполеон, ако пита с баба от 1803 година. Маската на Гай Фокс, популяризирана от V for Vendetta, става символ на съпротива. Анонимо се носят протестиристи по света, а ние я слагаме за Хелуин. Историята ни учи, че когато хората са отчаяни, правят избухливи глупости. Барутният заговор не успява, но остава в паметта на всички като едно голямо ами ако това видео не те взриви от интерес, абонирай се. Натисни лайка, коментирай. Гай Фокс терорист или трагичен герой, а може би просто човек, който не е знаел как се работи с барут. До следващия път и без експлозии.